Добро утро! Сега ми предстои да ида в болницата, за да ми вземат кръв и да ми изследват каквото трябва да ми изследват, каквото ми е предписала лекарката. А по мое желание ще изследваме и пикочната киселина, защото ревматоложката ми беше препоръчала да я изследвам след 3 месеца, за да коригираме дозата според показанията. В момента съм гладна и жадна. Само през нощта, като ставах до тоалетната, пих малко вода, защото когато съм ходила на изследвания, ето така, гладна и жадна, са ми казвали, че мога да пия вода без да ям, защото като тръгнат да взимат кръв, просто тя е толкова сгъстена, че не ще да излиза от вената. Снощи Венци направи една госба. Искаше аз да я снимам и да я качвам в моя YouTube канал, но аз реших той да си я снима с неговия телефон и да си я качи в неговия YouTube канал, като мислих, че ще е първо видео, а като тръгнах да му го качвам през нощта, защото с нощи нямаше интернет, видях, че доста видеа съм му качила от моите плетива и песни. И даже се усъмних, че той има не само един YouTube канал. Предстои да разбера колко са на брой. Така. Като ми вземат, като направя изследванията, дано да мине бързо, защото после трябва да ида да си взема лекарствата и да си прибирам, защото трябва да готвя. Няма нищо вкъщи, какво да се яде. За храна не мога да ида, защото тя е точно по това време, в което ще ходя на болницата. Имам купени патладжани от тези шарените и краставици, корнишони. Краставиците бяха някоя стотинка по-евтини от тези дългите и аз се подмамих, купих от тях. Патладжаните най-вероятно ще ги изпеча и ще ги направя на кьополо. Този път няма да ги меля, аз ще ги счукам с чукалото. И понеже нямам чесън, трябва да купя. И след като свърша всичките тези неща, сядам да си плета шушона. Кога ще дойде ден, в който вече няма да трябва да плета шушони, а да съм свободна да прочета Богат беден. Чела съм го преди време на село и сега, когато бях там, имаше книги от един кашон на баща ми, Бог да го прости,
и ги донесох в Пловдив, защото на село не са майка ми и сестра ми от тези, които обичат книгите. Те обичат да им е чисто, да им е подредено. Затова в една турбичка си ги донесах и тук още ми се мотат из краката. Не ми е дошло време да се занимавам с тях. И така, ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми Валентина Псалтирова на кирилица. Абонирането е безплатно. До нови срещи!